Има. Една идея никога не е добра, това е първото. Защото опита показва, че 90% от идеите умират. От тези 10%, които успеят, то е 7-та, 8-та итерация на идеята. Така че забравете идеята дали е добра или не. Тя не е. Точка. Втори интересен въпрос е кога трябва да я последвам идеята. Ами когато да последваш идеята ти е по-трудно, по-лесно, отколкото да не я последваш. Когато тази идея ти е забила такова трънче, че не можеш да спиш. Ставаш с този въпрос, лягаш с този въпрос, искам да го направя. И тя идеята е като едно живо нещо, което гори в тебе и става все по-голямо и по-голямо и по-голямо. И в един момент ти трябва да тръгнеш да я слушаш. Иначе начина, по който аз си го представям, Господ е щедър към нас. Той ни дава идеи. Огромна част от хората, заради страх, заради егото си, не им обръщат внимание. Да, ама като сме на смъртното си легло, всички те идеи, те са около нас. И те ще казват, ти, аз дойдох при теб. Ти защо не ми обърна внимание? Ти защо ми обърна гръб? Така че те идеи са дар от Господ. И не трябва да се заблуждаваме, че има хубави и лоши идеи. Не, дисциплината на правене е важното. Възможността да не се отказваш е важното. Да имаш интелекта да се учиш непрекъснато е важното. Да имаш сърцето да продължиш, когато нямаш никаква причина да продължаваш. Никаква причина да продължаваш.